малко вестник. Ей, сега ще пуска. Страшна е камерата, обаче. Не, няма да. О, то гори. То гори. Запали се! Тате, носиш ли зарядното устройство? Хубаво ли са? Не се чушка. Мързилан! Мило, сега вада тук ще И чуй кой е Пепси! по-напред. Ще забраня да пускаш камерата. Да му записваш ти какви ги говоря. Гледай какъв огън! Опа! Днес не още да съм им вадила топката от страните там от дюрето по привата. Айде наново. Николай, ти победител. Идвай тук. Хубаво беше. 1-0. Аут. Хубаво се цели. Две 0. Две гради правиш, бе. Две гради ми правиш. Хубаво. Мислиш да се визам. Ще пък да 3-0. Ще вкарам гол. Айде. Я пак не 4-0. Ти гледаш там, където ще биеш. Как така ще гледаш там, където ще биеш? Ще биеш там. Къде? Ами... Устата си. Добре, де. Хайде, слайде. Нямам пари. Ами... Тая е най-хубавата гълна манатарка, разгледай. Булката е най-хубава, нали, Игоре? Кой е това булка? Гъба. Как това гъба булка? Кой се... Айде вървим да търсим още гъби, бе. Търсим се. Половин час песен на штурците. Тате, той пълн е много мек. Лягите, съсните и голите кола. Тръждай! Ти направи ли на фата? Айде напред две лици в горе. О, не мога. Как не можеш да след всички лъпови скутъри? Аз Я напред. Направи две лици. не мога. И как няма да можеш? Не мога да правя да ти. Колко пъти му да се направи? Стоки! Искаш ли да направи една челна стойка? Да ме снимаш. Ей, какво става? Ох, не мога е. Не мога, Игоре. Приближи това, приближи. Приближи това. Не, да отивай да се извинява на Валя. Айде. Айде, Отивай. извинявай се. Хубаво е, отивай при нея, при нея. Я цункай! Я да видя.